Според нас този парламент е изчерпан като морален кредит и най-правилното нещо е да има избори. Ние нямаме представа как според нас би трябвало да се сформира едно управление и сме го заявяли нееднократно, че ние смятам, че правилният подход е експертен кабинет с широка парламентарна подкрепа и съответно партиите излъчили експерти да носят политическа отговорност, но не и в този парламент. Този парламент приключи в момента, в който се създаде злобката. В момента, в който две политически сили, които се арестуваха два дена по-рано, направиха правителство, този парламент морално умря. Така че тук, ако не се сглобят наново, не дай си Боже, защото това ще е ужасно за страната, е най-добре да си мине през избори, хората да пренаредят тежестта на партиите. Съмнявам се, че някой извън Лена и Киро си представя, че ППДБ ще изкарат същите депутати след едни парламентарни избори. Така че партиите, дори и да са същите, ще са с различна тежест и тогава може да се търси управленска формула. Сега по този начин с тези абсурд. Какво ще бъде бъдещето на държавата, ако сглобката се сглоби отново според вас? Ами, повишаване на цените на тока, на горивата, партийно овладяване на независимите регулатори. Вижте какъв нонсенс е. Наричаме ги независими регулатори, чиято дейност е да контролират бизнеса и политиците. А всъщност гледате дори не зад колеса, на открит пазарлък за политическо представителство в регулаторите, което означава, че те няма да са независими, а ще пазят далаверите на управляващите. Това може да очакваме, ако се сглобят. И след това, когато се разпаднат, примерно са 9 месеца или след изборите в щатите, тогава ще трябва да оправяме една изключително затънала държава, която и в момента е затънала. А сега знаете, че лъже са финансите. И последния път за излишъка през февруари излага толкова нископосано, че го хванаха 2 дена по-късно. Това са истини, които, независимо какво казва Финансовото министерство или Денков за мигрантите, това са истини, които виждат всички български граждани. Има проблем с мигрантите, имаше огромен протестен митинг преди няколко дена, има проблем с финансите, каквито и баяния да имат по телевизорите, фактите са такива, че всеки от нас ще го усети. Господин Йорданов, да разбираме, че ако случайно третият мандат стигнем до него и той дойде във вашите ръце, вие ще го върнете веднага, без да правите опит за съставяне на правителство. Казахме, според нас трябва да се отиде на избори веднага. Този парламент е морално изчерпен и политически изчерпани, от всяка една страна е срам, че съществува. Как си обяснявате липсата на Асен Василев, Делян Певски и Бойко Борисов на консултациите вчера? Може да са в кабинета на Певски, всъщност там да текат консултациите, а другото, което ви кара да седите отдолу и да ги чакате да излязат на павенцата, е театър за пред хората. Вижте, когато ние се договаряхме с тях, нали бяхме в мол. И се излъчваше, и беше публично. Сега факт е, че след това всичко разбрано, те не изпълниха нищо, но поне беше открито. Къде им е откритостта? Това преговори са? Влизат една група хора, говорят си нещо, дори не ви казват какво са си говорили. Така че вие нямате достъп до кабинета на Пески, може да се разходи да видя кой ще излезе там.